И здраво на всички, аз съм Атанаси Петров и днес как играме Skywars на блок MC. Това значи блок Minecraft, блок MC. Minecraft, с кратеница от Minecraft. И тук Gold дава или среща или не среща, сега че видим. Сега ми даде Leggings. А сега Creeper. Добре, не ми взема сила, защото няма по-минуто една минута и може да заиграм една партия от Иловде Islet трае, а и аз можем да снимам само 10 минути. Това не знаете. Емералдо дава левели, лапис от Potion, цървеният камен или додава сърце, или отзима сърце. Ги знам от 10 мапи и може има някоя нова додадена, но не ми се верва. Така, Leggings по-добри. Пропаднахме. И да я победим и да я изгубим, пък я ставам на YouTube. Ти много се апдейтва и аз додека почнам, ала ми е трети път. И тук ако правят тим, мислям дека админът отма ги банира. Така сега водим на друг остров. Ете какво ще гледате. Там правят тим. Ама ни това нема да го дозволим. Мислам дека админът отма ги види. Сега да му водим на този позади там. И аз си помисля дека има диамантски честплейт, ама дали имаш честплейт или нема честплейт. Мислям дека има диамантски честплейт. Како што видов, мислам дека да. Има диамантски честплейт, ја да не одам ти можем. Видов овде оставил ајле ствари по. Това може да се падне диамантски меч. Ете, Golden Apple. И сега Creeper. Колко сте във водата, не отзима много сърцини. Creeperът. Diamond. Стой. Капа. Gold. Что се случило? Що се е случило? Аз съм стискал на Q. И се гледаме в следната рунда. И сега почнахме, значи да я играме. Имам Gold Helmet и Gold Boots. И сега ми даде сърце. Айде, растем. И още едно сърце. Сега диамантът и Diamond Helmet. Можело честплейт да ми даде. Защо? Сега имаме честплейт.
метален. Има Iron Boots. Един диамант. Еве диамант още един. И Diamond Chestplate. Още един Iron Chestplate и Gold Helmet. Ето още един. О, още един Diamond Chestplate, ама и не ми трябва. Сега ще идем да се файтаме. Дали имаме Diamond Sword? Не, имаме Stone Sword. Имаме тъната TNT. Идем да се бориме. Да се бориме. Ето още един моди. Да не види. Значи, как ще гледате, играм са Resource Pack. Стигна той там. Сега да не ме види. Ето го, той се крие. И след така аз съм стигнал. Мислам дека е хакер. И това беше се за ovaj епизод. Да се гледаме в следната. Чао!